И така, около 55 милиона лева остават от предвидените 150 милиона за компенсации заради високите цени на горивата. Това показват разчетите на Националната агенция за приходите. До кога обаче ще може да се възползваме от отстъпката от 25 стотинки за литър гориво и на къде ще вървят цените на колонката? С тези въпроси отиваме точно в този момент към Димчо Йорданов. Димчо, здравей! Здравейте и добро утро! От въвеждането на компенсациите на 9 юли тази година до 7 октомври са направени над 18 милиона зареждания, за които са направени съответно и отстъпки от 25 стотинки за литър гориво. За този период са похарчени над 92 милиона лева от предвидените 150 милиона по мярката. Така на практика до изразходването на предварително зададения бюджет остават около 55 милиона. Това число непрекъснато се променя, защото и към момента има неподадени отчети от бензин станциите, както и хора, които вероятно към този час ползват отстъпката. Правим бърз поглед и към видовете гориво, за които се предоставя отстъпката. Най-много автомобили се зареждали дизел с отстъпка. Заредени са повече от 144 милиона литра, като предоставената от бензиностанциите отстъпка за него е в размер на близо 36 милиона лева. На следващо място е газта. Заредени са над 135 милиона литра, което показва, че отстъпката за газта са 34 милиона лева. Зареденият бензин с отстъпка е над 89 милиона литра, а компенсацията е в размер на над 22 милиона лева. А при метана зареденото количество е над 30 000 кг, а отстъпката е в размер на 7500 лева. До мен сега е Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Добро утро! Добро утро на вас и зрителите на Нова Нюс. Преди да така разгледаме тези данни, ще ви попитам най-важния въпрос, който вероятно вълнува всички нас. Какво ще случи с цените на горивата от тук на сетне? Имате ли някаква прогноза за зимата и есента? Вижте, се още рано да се дава прогноза, може би по-ясни ще бъдат нещата някъде към края на месеца, когато ще видим и как ще тръгне отоплителния сезон в Европа. За съжаление, наблюдаваме някои неприятни така тенденции. Виждате страните износителки, те наречения картел ОПЕК, намали добива с 2 милиона барела дневно, т.е. около 1 милион практически, защото другото така или иначе то не се добиваше. От друга страна виждаме, че така запасите, стратегическите запаси на Съединените щати намаляват, което кара пазара да бъде така под риск. Виждаме ново увеличаване на курса на суровия петрол. В петък Брент се търгуваше на около нива 97 долара за барел, което е едно поскъпване с 4-5 долара само за ден. Нека да видим как ще се развият нещата, но може би така ще са в по-високите стойности цените в следващите на суровия петрол, предимно в следващите дни и седмици. Няколко думи за новата политика на Европейския съюз по отношение на акциза на горивата. До сега той се изчисляваше върху 1000 литра гориво, а от тук насетне като стойност на енергия. Според експерти и ваши колеги, цената на горивата могат да се покачат с лев заради тази нова политика. Някой пък предвиждат цена на горивото от 5-6 лева за литър гориво. Възможно ли е това? Не, поне за момента няма такава опасност. Данъчната политика на Европейския съюз се променя изключително трудно. За да бъде променена, се изисква единодушие на всички държави членки, нещо, което поне за момента няма в Европейския съюз. Проблемно е друго и това е, че Европейската комисия одобри, а страните членки приеха, тъй като тук вече се изисква квалифицирано мнозинство, една идея, тя е именно да има търговия с емисии, когато става въпрос за транспорта. Тази идея ще влезе в сила в 2027 година и за съжаление тогава може да очакваме сериозно повишаване на цените на горивата, защото ако емисиите в транспорт се търгуват по същия начин, както емисиите от въглищните централи, повишението със сигурност ще бъде между 50 и 60 стотинки на литър, но пак казвам, нека изчакаме, има доста време. Текстът още е на ниво триалог в Европейския съюз, точно, т.е. в него могат да бъдат введени някакви промени, но за съжаление основната идея ще се запази, а тя именно да има такава търговия с емисии върху горивата в транспорта. Тоест, нека да успокоим, че за сега на практика от 2023 януари месец не се очаква значително повишение на цените на горивата. Не, това, което комисията искаше да направи изключително бързо, слава Богу, за момента отложено. Аз мисля, че и държавите членки, самата комисия разбира, че това е много лоша идея в настоящия момент. Виждате, цените растат на всички енергоносители. Една допълнителна такава изкуствена административна мярка, която да оскъпи допълнително горивата, е напълно излишна в този момент. Към компенсациите, около 1 милион лева дневно коства на хазната към днешна дата тези компенсации и остават около 55 милиона лева до изразходване на бюджета, предварително изготвения бюджет. За колко време ще ни стигна тези 55 милиона? Нашите предвиждания са, че вероятно помощта ще приключи някъде в последните седмици ноември, края на месец ноември, началото на декември най-късно.
Виждате, около 30 милиона излиза горе-долу на месец тази помощ. Вероятно през есените месеци ще е малко по-малко, но ние още от самото начало бяхме казали, че тази сума, т.е. тези 150 милиона предвидени от държавния бюджет, ще стигнат някъде до края на месец ноември, което практически се и получи. И за финал да ни кажете, ако тази отстъпка бъде отменена, не се прави повече след изразходването на бюджета и това е съпътствано с ново вдигане на цените на горивата, така потребителя вероятно ще усети едно вдигане над 30-40 стотинки. Как ще се отрази като цяло това на джоба ни? Съжаление, няма да се отрази добре, но това е пазар. Ние няма какво да направим, особено след като и помощта се прекъсне. В такива случаи обикновено това, което се случва, е намаляване на потреблението и очакваме да видим нещо такова, особено през зимните месеци. Но аз все пак надявам се, че поне до средата ноември наистина цените ще се запазят на тези нива, ще стагнират и няма да се случи нищо особено изварено на пазара. Но виждате каква е обстановката и в международен план. Събитията са толкова много, че наистина нещата са абсолютно непредвидими поне за сега. Добре, благодарим ви, Светослав Бенджев от Българската петролна и газова асоциация за пазара на горива и отстъпката от 25 стотинки за литър гориво. Да, благодарим ти, Димчо, за тази информация. Надявам се да е била полезна и за нашите зрители. Винаги темата за цените на горивата вълнува всички нас, защото всеки ден ходим до бензиностанциите. Надявам се новините да са добри и след нова година, когато пък ще разберем от Европа дали ще увеличат акцизите и това ще се отрази неминуемо на цените в България.